Здравей, бокса с Аватар 956 ще правим на талисман в епизоди. Първо ще си избера герой. Айде да е... Таймер, айде. Тест. 10. Седем накрая. Ето го. Първото е, аз и те правя. Тъй свалям тези неща. Тъй го ставям. Тъй го свалям. Паралелно не може да се купувате от тук неща. Да знаете. Ти отирате продукти да биете. Бързо се отдига, като не знаете. За да го минете, ти трябва в ъгълчето. Лече ще върне назад. Ох, сега тук... Ето видяхте или не знам как ме цъко ме върна, ама е. Туф. Взимам си тия неща. За сега сме трети левел. Този епизод ще бъде до 10 лева. Аз ще направя най-много до... А другия ще бъде до 20. Да. Четвърти лево сме. За сега сме четвърти лево. Ако се чуят как да правите оръжието плюс D, колко си. Първото, което е, трябва да направите той. Че да се активирам той. Ще го сложа на пауза, за да го се енчейкна, който ли трябва. Готово, енчейкнах се, сега да си го сложа. И вижте по колко бия сега. Ето с го бия, искам да ви покажа. Примерно. Погледнете струвата колко е яка. Учи един удар. Сега да отидем да си купим едно нещо. Ако се чудите за кое, ще ви покажа. Да знаете, клипа няма да е много голям, как казано, до 10 левел. После ще направя един друг до 20. И те нататък всеки клип ще има 10 левела. Ето, лагна ми. И за това съжалявам. Чакай, сбъркаш апса онлайна. Върнаха, ма както знаете. Може да вдигна малко по-голям левел, ама... Какво да прави? Трябва, нали, да се правят клипа. Правя един квест. Няма да скупа нищо. Тук само едно такова ще скупа. Ако ви чудно какво ще направим.
другия епизод ще видите. Правя този квест и ставам което трябва да е. Чекам. Ще лага малко. И на тези двамата от чата пишат лаг. Трима. Да, трима съм. Ето, такова някакво фейри. Няма изпукам. Да ще изпукам, като направя квеста, много ясно. И се чакам да направя този квест. Yes. И сега ги биеш. Ето гледай. Няма може да ме убият. Защото аз съм много по-силен. И сега отивам да И вижте, като бием един, погледнете експито. Бивам още един. Погледнете изпито внимателни. Слагам мишката, че да видим доколко експи сме. 2. И... Остори мисля, че съм не се увеличил. Направих да убия двама. И сега приема. И сега си връщам да ми върне звуката, квеста, че съм го прибил. По-посъто ме малко 20. Защото снимам клип. Ето, взимам си го и 12 лева. Това беше от мен. Довиждане. Само един нещо, което ще направя. Ще си чейка на оръжието, да знаете. Довиждане.